Сега искам да отговоря на желанието на някои сестри, които желаят да си записват и да заучват тази молитва на отричане от наследствени грехове, на приемане на Господ Исус Христос. А след това, като повтаряте тази молитва, ви съветвам да си купите молитвеник, да четете тези молитви и когато ги четете, да се научиме постепенно да разговаряме с Бога, както говорим един с друг. Без заучени молитви. Разбира се, има молитви, които сме задължени да ги казваме. Това е Отче наш, символа на вярата, които са много важни. И така, записвайте тази молитва. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божият Син, умрял на Голгота на кръста за моите грехове, неправди и беззакония. Съжалявам за всичко, с което съгреших против небето и човеците. Моля Те да ми простиш. Прощавам от сърце на всички човеци, които са съгрешили против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те да простиш на всички, които ме мразят и които негодуват срещу мен. Аз почитам и обичам моите роднини, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от беззаконията им и от пороците им. Ако върху мен има наследствена обремененост или клетви, или проклятия, или магиосничества, или каквито и да са други сатанински дела, моля Те, Господи Исусе Христе, разруши делата на дявола в моя живот, защото е писано за Теб, че като дойде Божия Син, ще съсипе делата на дявола. Господи Исусе, приемам Те за мой личен Господ и Спасител. Искам тук на земята и във вечността да бъда с Теб, с Твоята майка, Света Богородица, с Твоите пророци и апостоли, с Твоите светии, с Твоя и нашия Небесен Отец и с всички Твои люде. Благодаря Ти, че ме приемаш. Благодаря Ти, Господи. Амин.